Здравейте на всички приятели! Сега ще направя един поздрав специално за Бугарашар. Искам да кажа на всички приятели, че Бугарашар е единственото и специализирано място за новините около музикантите, ромските музиканти и ромската музика. Влизайте на bugarashar.com и научавайте всичко ново около музикантите. Специално за Бугарашар. Душмани улюм ме състипасе, а на мислин гюм ме терни пасе, ме котерни пе, будбути кергюм, ако порипе, кор кориулюм. Aven meçaven, aven sarinen mamukentum enterodav. Dosta tsiringum, dosta sorungum, mangafunu kotedikav. Edevlestar samoye karodav. Butsasti